братя, хоро повели, насред Мегдана, насред селото. Хоро повели, насред Мегдана, насред селото. Зачула мома Калина, на стара майка дума продума, изкарай мале нова премяна, да се нагиздя, да се пременя, с росна китка да се закича, и аз на хоро мале да еда. Излезна мома Калина, хоро Калина, ситно заигра. Деветия братя с кришом гледаха, един на друг си тихо думаха, един на друг си тихо думаха, кой ще залюби бяла калина. Тихо
Уважаеми гости, скъпи съграждани на село Косара, уважаеми творчески ръководители на групите, уважаеми представители на медиите и на публичната власт. За мен е чест и удоволствие, като председател на Народно читалище Ведрина 1997 година, да бъда човека, който ви посреща в едно китно малко добруджанско селище, където за първи път тази година е организиран фестивал с такава насоченост, където музиката, песните, танците и рибата като една от най-полезните храни се срещат на едно място. Организационният живот на културното ни средище е богато, бележат значителни положителни резултати. Управлението, доброто управление и разнообразяването на дейностите, мотивирането на проектни идеи пред европейските програми, като Оперативната програма за развитие на сектор рибарство, бележат една сравнително добра положителна обстановка. Това от своя страна дава възможност на нас и на нашето селище, на нашите групи за организиране на повече мероприятия, за участване в повече дейности. Творческите ни колективи участват в събития, които са не само на общинско и регионално, но и на национално ниво. Гордеем се с факта, че именно нашата организация, нашето читалище е организатор на първия в историята на нашата община Рибен фест. Успех постигнат благодарение на финансовата подкрепа на оперативна програма сектор рибарство. Това е доказателство за неуморния труд не само на мене като председател на тази организация, но и на всички, които са допринесли със своя труд за развитието на тази организация. С това си постижение в областта на културата, мисля, че доказахме своята любов към нашите традиции, към нашите обичаи, както на българския, така и на турския фолклор. Гордо можем да заявим, че някогашният културен дом сега е притегателен център на целия регион. Творческият екип също за мен е професионален, за което искам да им благодаря. Това са госпожа Лорета Станева, господин Димитър Джамбазов, госпожа Пенка Димитрова, господин Георги Иванов, Шенола и Брям. Това са творците, които подготвиха нашите деца, нашите творчески групи и които ще гледате и ще ви представят една страхотна програма днес. Искам да ви представя малко информация за проекта, по който се осъществява днешния фестивал. Той е по оперативна програма за развитие на сектор рибарство в период 2007-2013 година във връзка с изпълнение на местна стратегия за развитие на МИРК Главиница Тутракан Сливо поле. Приоритет на ОС 4, развитие на рибарските области. Общата цел е създаване на допълнителна заетост на жените чрез традиции, поминък, бит, обичаи, насърчаване на туризма в нашия регион, създаване на условия за по-успешна социална реализация и интеграция на хората от всички етноси. Като целевата група са всички жители на това селище, жени, деца, млади хора, хора от средна възраст. Основните дейности, по които работим в продължение на вече няколко месеца, са създаване на ателие по ръкоделие. В ляво от мен са 4 шатри, може да ги разгледате. Първото ателие е ателието от сръчни ръце, изделията, които са изготвени от школата по изобразително изкуство и керамика с госпожа Лорета Станева. Може да разгледате сувенири, които всички са с надпис Село Косара, Рибен фест Косара, които са с предназначение за днешния ден. На втората са изделията от ателие ръкоделие, на третата са от ателие рибна кухня. Благодарение на всички, които се включиха в нашото ателие и нашата изложба днес. Искам от тук да им благодаря сърдечно за неуморния труд, за всичко, което направиха и обогатиха днешния ден, колоритен ден. Второто е разкриване на танцова школа, създаване на школа по пеене, създаване на школа по изобразително изкуство, ателие рибна кухня. Всичките тези неща са включени в проекта, който реализираме. Организиране и провеждане на концертна програма Рибен фест 2014. Аз забравих да допълня, всички може би се чудите защо е така 2014, а се реализира 2015 година. Програмата и самото проектно предложение започна своето начало края на 2014 година, поради което за наша радост вече се реализира в един хубав период, летен период за нас. Издаване на информационни, създаване на уебсайт е другата дейност, издаване на рекламни материали,
всичките, които са с отговорниците на групите, днес ще ги видите с тези материали. Периода на изпълнение е 6 месеца, стойността на проекта е 81 219 лева и 79 стотинки. Краят на изпълнение на проекта е 31 август 2015 година. Сега искам да благодаря на едни представители, без чиято помощ също нямаше да бъде осъществен днешния ден, без чиято говоря материална помощ. Това са хората, които са допринесли със своята финансова възможност за днешния ден, за организиране на този фестивал. Това е земеделска кооперация Косара 92, село Косара, с председател Гинка Гатева. Госпожа Невит Юсеин Юсуф, кмет на село Косара. Господин Ведат Акъ, земеделски производител и представител на фирма Гюнгьор, Република Турция. Господин Румен Георгиев, земеделски производител, село Богданци. Официалният представител на земеделска техника от Република Турция, фирма Гюнгьор. ЗК Земя, село Сокол, с председател госпожа Мара Рашкова. Титан Ангел Кънев, село Зафирово, с управител Ангел Кънев. Агроекспрес Стоян Коцев, с управител Стоян Коцев. Милбол ЕОД, с управител Нори Мутиш. Стефани, село Зафирово, с управител Галин Тодоров. Прима Веселин Василев, село Зафирово, с управител Веселин Василев. Зора АД, село Зафирово, с управител Пламен Милчев. Дестан ЕОД, село Искра, с управител Илхан Шахин. Благодарим им още веднъж. Сред нас са и специалните гости днес. Това са кмета на община Главиница, господин Хюсейн Хамди. Нека да го поздравим с добре дошъл. Председателя на Общински съвет град Главиница, господин Сейфи Салим. И официален представител от Република Турция, господин Али Ардъч. Позволете ми да дам думата на кмета на община Главиница, господин Хюсейн Хамди, за приветствено слово и официално откриване на нашето мероприятие. Добър ден, уважаеми гости, уважаема госпожо кмет, уважаема госпожо Ниязи, уважаеми домакини, жители на село Косара. Аз съм особено доволен и много благодарен. Искам да изкажа от името на общинска администрация, от името на общинските съветници за това, което днес се случва в село Косара. Едно много хубаво мероприятие. Аз мисля, че всяко едно такова действие изисква доста енергия, усилия, ентусиазъм, и за което още веднъж искам да кажа благодаря. А в същото време искам да ентусиазирам и хората, които се заеха с реализацията на този проект по сектор рибарство. Нека през новия програмен период да се ангажират и амбицират за реализацията на макар и такива малки проекти. Проекти, които имат смисъл от малки, инвестициите в малките, в подрастващо поколение, мисля, че е най-добрата инвестиция. Нека да наследят традициите, обичаите на такива сцени, да ги доразвиват и имайки предвид това, което днес се случва в село Косара, мисля, че именно за това трябва да се работи и да има добри резултати. Искам официално да благодаря на организаторите, на екипа за управление на този проект, който се реализира, на Общински съвет Главиница, който така оказа подкрепа за реализацията на този проект. Най-официално да изкажа също така благодарност на всички, които днес имат съпричастност за реализирането на този проект и за тези прояви, които днес ще ги наблюдаваме тук. Гледам жители от село Косара, преди малко се споменаха имената, фирмите на спомоществователите, на спонсорите, дарителите, които имат дан за реализацията на този проект. Искам да пожелая на всички вас живи и здрави да сме. Пак изразявам моята радост, че в село Косара, в едно малко село в рамките на община Главиница, се събират хора от съседни населени места. Искам да благодаря на участниците, които днес се откъснаха
от ежедневието си, от ежедневната работа, за да присъстват и да се изявят на тази сцена, което също така би ни заредило с много добър ентусиазъм и сили за работа в тези трудни, тежки дни. Лятото е горещо, надявам се и днешната сцена да стане горещо от изяви. Благодаря ви, хубаво представя на всичко, хубав, добър край на самия проект. А сега ми позволете официално да кажа, откриваме Рибен фест Косара 2015 година. Желая успех на всички! Тук е мястото да спомена голямата и подкрепа, финансова подкрепа на Община Главиница в лицето на господин Хюсейн Хамди и на Общински съвет в лицето на господин Сейфи Салим, които допринесаха изцяло за реализирането на всички проектни дейности с авансовата стойност, която предоставиха в рамките на 42 000 лева, които за нас бяха навременна помощ, с която направихме възможност днешния ден да бъде хубав и ползотворен не само за вас, но и не само за нас, но и за вас. Така че още веднъж благодарности, господин Кмет. Първите участници в днешния ден са детска фолклорна танцова група Косарски ритми към Народно читалище Ведрина 1997 село Косара с танца Добруджански танц с ръководител Димитър Джамбазов. Аплодисменти силни!
любимите ни деца и още веднъж аплодисменти за Косара! А сега искам да връча една специална награда на господин Димитър Джамбазов, техният творчески ръководител, който направи възможно всичко това, което гледахме днес. Чудесния им танц, добруджански танц на децата. А сега е ред на женската фолклорна вокална група Косарки към Народно читалище Ведрина, отново в село Косара, с песните Айва чиче качмаш, Дерегели ордере, Беним елеим гиби, Къс сачларын не кара. Ръководител Шенол Ибрям. Yeah.
Благодарности на ръководителя на групата господин Шенол Ибрям. Продължаваме с следващата група, ансамбъл Добруджа, град Силистра. С танците кукери, тракийски танц и кукубент, ръководител Димитър Джамбазов. Междувременно да съобщя, че господин Орхан Мурат, който е днешният специален гост на нашата програма, вече е сред нас.
с неговите участници. Искам да поздравя и ръководителите и участниците всъщност на рибната кухня, която е в дебелата сянка на ореха. Това са готвачите на рибната супа. Надяваме се да я вкусим тази вкусна рибена чорба след малко. А сега сред нас вече са участниците от Народно читалище Христо Ботев 1901 година, село Зафирово, формация Младостта в сърцата ни, детски танцов състав Изворче, танцов състав Пъстра китка с танца Калю Калино, мила ми е мамо, художествени ръководители Николай Николов и Снежана Николова.